За какво служи малкото копче на видеокартата ти? Това е BIOS switch на GPU-то. Много видеокарти имат два различни BIOS режима. BIOS контролира важни неща, като честоти, Power Limit и Fan Curve. Някои хора даже качват Custom BIOS, за да отключат повече мощност, отколкото производителят е позволил по подразбиране. Защо? Защото често картата има повече потенциал, но фабрично е ограничена. С Custom BIOS можеш да вдигнеш Power лимита, картата буства по-високо и държи по-добри честоти под товар. Тоест, малко повече перформанс от същия хардвер. Само че има риск. Ако флашването се обърка, можеш да брикнеш картата. И точно за това съществува втори BIOS. Ако единия се скапе, натискаш копчето и пускаш Backup BIOS. При повечето карти, единия режим е перформанс, а другия Quiet. Перформанс режимът обикновено държи по-високи обороти, по-агресивни настройки и понякога по-висок Power Limit. Quiet режима намалява шума, за да не ти бръмчи PC-то като прахосмокачка. Та, кое да използваш? Ако искаш малко повече FPS, използваш перформанс, а ако искаш да чуваш играта си, а не вентилаторите, Quiet. Ти на кой режим би държал видеокартата си? Пиши в коментарите.